1944 годината, в която е роден Петър Жеков, съответно до нея има и знак за безкрайност. Сега ще се насочим и към минутата, в която ще бъде отдадена почет към вълшебния стрелец. В 68-ма година за първи път стъпих тук на българска армия, като вече играч на ЦСКА. Беше ми много приятно, естествено. Но при тренировката, като излязахме, имаше много хора. Може би между 3 и 5 хиляди човека чакаха да видят моята първа тренировка. И това така ме озадачи малко, защото в Стара Загора не идва толкова хора. Защото бяха свикнали по принцип с мене, но тук на армията не очаква път, че могат да дойдат и толкова хора, защото все пак беше работно време. Сектора беше пълен и така беше цялото лято, докато тренираха футболистите на ЦСКА на армията. Една контрола с Марек, на която със сигурност имаше повече зрители, отколкото сега средно на матч за група. И Жеков вкара 4 гола. В първия си полусезон за 15 мача вкара 22. Така че никакъв период на адаптация не му беше необходим. Точно тази година, 68-69, стана голмайстър на Европа и взимах златна клубовка, която беше голяма чест за мен. И благодарение естествено на момчета, които ми помагаха през цялото време. Без тях нямаше да мога да стана и да взема, да вкарам толкова гола. Това са 36 гола и се вкарват така. В първия кръг на следващия шампионат ЦСК игра с Спартак Плевен, отбора, който за малко щеше да го спре по пътя към златната обувка, и тогава Жеков ми вкара 4 гола на тях. Матчът завърши 7-1 в София. Така че на практика той в два последователни матча вкара по 4 гола и доказа, че 4 гола не са проблем за него. Между другото, той е вкарвал 4 пъти и по 5 гола в първенството. Втората ми беше сребърна и аз я подарих. Все просто му я подарих на момчето, австриец беше. Вика, Мари, вземи я, викам, аз имам златна. Вземи ти тази сребърна, те и аз ще взема, викам, бронза, викам, няма проблем. Петър Жеков, да вземеш 3 златна, сребърна и бронзова обувка, това рядко може някой да го направи. Един изключителен футболист, който от никаква ситуация успяваше да намери най-прекия път до гола. Бяхме много хубав колектив, трябва да ви кажа. Ако не бяхме такъв колектив, нямаше да постигнем тези успехи. 5 пъти шампион, 4 пъти голмайстор, един път в Стара Загора или 2 пъти в Стара Загора, 6 пъти съм голмайстор на България. Играхме много. Навсякъде, къде ходяхме навън, като ще печеляме всички турнири. ЦСКА и тези това по едно време, особено втори път, като ги бихме Барса там на Ноу Камп, 4-1, те от тогава забравиха да наканат вече. Застраша ги много от нас. 73-та година матч с Левски, когато Лешки изравниха след нарушение, и то само минута преди края, но секунди след това Жеков вкара гол някъде от централния кръг, и то с такъв шут, че топката буквално не се виждаше. Видя се чак след като тя се удари в скобата, която поддържаше мрежата, и излезе отвън. Тогава чак се видя топката. Буквално всички бяха като хипнотизирани. По-скоро очакваха Лешки, нали, в там тая последна минута да натисне и да спечели, след като си изравнили една минута преди края, но Жеков беше на друго мнение. На 29 години в 30-та му освободиха, че казал министър, обаче се оказа накрая, че министър не бил казал, а Манолов и Бошко били казали. Играх 3 мача, вкарах 5 гола есента и те му освободиха. Обаче за той министър не научил къде е Жеков, те го лъгали няколко месеца и накрая казали така, и той за нова година ги измете и тях. Цялата ЦСКА го издуха като самолет. Веднага дойдеха отбори да ме искат и носят едни чанти пълни с пари, и аз гледам като извънземка, не съм виждал толкова пари.
обаче не ме пуснаха. Общо през годината той има 84 гола в приятелски официални матчове. През 71-а година, след един матч с Франция, който завърши тук 2-1, френският вратар го определи като един Пьер Карнюс, се казваше, като един от най-добрите изпълнители на преки свободни удари в света. Аз тогава имах от 9, извън големия пенал, извън дъгата, 9 удара, 9 мача, 9 гола. Учил е, разбира се, Цецо Йончев, Ицо Стоичков. Между другото, не е лошо да си спомним за гола на Ицо срещу Германия, който беше изпълнен, така да се каже, по рецепта на Жеков. Разбира се, от един изключително талантлив ученик. Ицо съм го учил. Много Стоичков по цял ден, не горе, особено Ицо. Ицо, Любо, Емо. Ние тренирахме от сутринта, ги викнеме 8:30 и вечер 8:30 ги пускам. Това беше продължение на 4 години. Ние по цял ден бяхме горе на Панчарел. И ние, ако не бяхме там, те нямаше да се научат. Те точно тогава, нали, станахме средец. И нямаше къде какво е горе на Панчарел по цял ден. Любо си го спомням. Не смееше тук да ритна с десния крак. Викам, Любе, защо? Бе, брат Петю, вика, срамно е. Викаше ми се смеят на армията. Викаме, добра реч, тук почваме да тренираме десен крак и край. Днеска, примерно, 90 пъти искам, 90% с десния крак ще боравиш. 10% естествено, че ще спреш някой път, ще подеш леве, няма проблем. Но искам да ви видя и подаването, и спирането с десния крак. Полека-лека, викам, почваме към по-малките работи и тръгваме към по-сложното. Дигна го, Любов почна да е рита, да се подава и да се... няма никакъв проблем. За една година се научи и стана тип-топ. И първо него го продава. После Ицо го играхме с Барца и Кройов много го хареса, защото там им вкара 2 гола ги по Барка и тук им вкара 2 гола. И аз им казвам на нашите, веднъж се събираме долу с облеканата и им викаме, да, той Бобен Станко беше станал началник тогава и тената беше, и аз и Трънков. Викам, да знаете, викам, че Изо ще ни го вземат. Те викат, да бе, ще ни го вземат. Кой ще ни го вземе? Няма кой.